Добър ден! Настоящия клип ще посвети на една малко по-различна тема от това, което прави обикновено. Тя е деца и любов. За някои, които имат семейство, ще се прояви като енергията, която ще дойде в общуването им с децата, а в други хора, които нямат деца, ма дори и да имат, енергията ще се прояви като енергия на общуване с любимия човек. И така, въпросът към картите е какво ще ни донесе следващия период в общуването с децата и любимите хора. И така, разбира се, картите говорят. Веднага излезе Слънцето. Слънцето е една от картите, които символизира децата. И унази безметежна любов, която изпитваме към децата си, но също така и към любимите хора. Значи хората, които ще общуват с близките си и с децата си с силата на любовта, при тях ще дойде енергията на Слънцето в нея най-положителен аспект, която е любов към детето и любов към близкия човек. Но това също е любов към себе си, разбира се, защото когато човек обича себе си, може да обича и близния си. Но и близния си, човек, който не познава любовта към себе си, той не може да познава и любовта към близките хора около себе си. И така, как ще се прояви на материално ниво тази енергия? Първата карта, която излиза, е рицар меч. Някои хора ще трябва да възпитават децата си. Правете го чрез силата на любовта. Много добре обмислите нещата, които казвате и които правите, защото децата се учат от нашите действия. Рицарят е винаги на кон и той винаги символизира действия. Така че нека отношенията ви с децата бъдат чрез обмислени действия. И примера, който давате, да бъде добър и да бъде свързан с мъдрост. И другата карта, която ще покаже по какъв начин ще се развият отношенията ни с близките хора. Разбира се, чаши по отношение на любовта. Слънцето ще даде огромно море от любов. Пожелавам ви го напълно. Има много хора, които ще започнат своя нова връзка. И тя ще бъде изключително благодатна, тъй като по Асо чаши дава много положителни емоции. Така че на родителите пожелавам мъдрост, а на влюбените изключително много любов. На всички заедно приятно прекарване на лятото. Беше ми много приятно да направя тази подредба, защото носи много прекрасен положителен заряд. За енергообмен лайк, който желая, разбира се, за всички приятно и успешно, както казах.